На първо място, когато се регистрирате в някой сайт, трябва да бъдете сигурни, че лични данни, които давате за себе си, няма да станат публично достояние. Използвайте по възможност различни пароли за различните акаунти. Давайте максимално малко информация за вас и вашето семейство. Когато плащате или залагате през интернет, изтривайте номерата на сметките и по възможност, как казвам, малко информация за вас давайте. Сигурен съм, че много от вас прекарват много време в чатовете. Един съвет от мен и от Европейския дневник: оставете виртуалните си приятели за виртуалното пространство, защото знаете, че много хора станали жертва именно на непознати от чатовете. Аз също ще ви представя и вашето здраве и безопасност, която подробно разгледам въпросът за опасните етикети, опасните стоки и съдържанието на различни опасни стоки. От няколко години насам, както сме членове на Европейския съюз, етикети стават все по-големи и по-подробни. Това е така, защото различните европейски комисии наложат строги санкции и правила на всички потребители, производители, да доставят по-подробна информация на нас, потребителите. Най-важно е етикетите да съдържат трайността на продукта, от кога е годен, след това къде е произведен, защото, както преди няколко дни чухте, имаше вафли с меламин. И ако прочетете коя фирма ги е произвела, сигурно няма да си я купи. Също така и съдържанието на продуктите, защото около 7% от хората страдат алергии и тя ги интересува какво съдържат продуктите. На всички етикети има малки картинки, които са с различни символи. Тези символи ни показват дали продуктът е токсичен, лесно запалим, киселинен или просто опасен и безопасен за нашето здраве. Тези картинки наистина много ни обясняват. През 1984 година е създадена системата RAPEX. Тази система е за бързо уведомяване. Тя е създадена от всички страни в европейското икономическо пространство и при наличие на опасна стока на пазара на някои от тези страни, чрез тази система RAPEX по най-бързия начин се уведомяват всички правителства и комисии за защита правата на потребителите и опасните стоки бъдат изтеглени от пазара. Това от мен ще представя Марсия. Аз ще представя пета глава от Европейския дневник. Тя е свързана с опазването на околната среда, както устойчивото потребление. По отношение на защита на природата в Европейския дневник и в системата за биоразнообразие. Това е цялата по-реформа на това изпитание. Загубата му се причинява от изменението на климата и унищожаването на естествената околна среда чрез земеделие, застрояване и замърсяване. Биоразнообразието в Европа е застрашено много сериозно от чуждо нашествие. Това са чужди видове растения и животни, които ни произхождат от Европа. Чуждите видове са донесени на континента или случайно, или за нуждите на земеделието и залесяването. Те са агресивни и водят до икономически вреди, тъй като чуждите закатници кавички оказват влияние на посевите и озеленяването е много скъпо. Ние можем да намалим влиянието от изменението на климата чрез опазването на биоразнообразието в Европа. Именно здравите екосистеми, като стоките и езерата, ограничават концентрацията на парникови газове в атмосферата и ни предпазват срещу природните бедствия, като наводнения, урагани и торнадо, които са все по-характерни в България. Знам дали сте забелязали, но през последните няколко години вече се появяват много в България, което това си е спомен за Не знам дали знаете, но ако всичките 6 милиарда души в света живееха и консумираха като европейците, щяхме да имаме нужда от 3 планети като Земята, за да оцелеем. И една от главните причини за продължаващо унищожение на планетата не е неустойственото потребление и производство. Опитвали се да разберете колко обогатяема земя и колко вода е необходима, за да бъде произведено всичко, което се консумира. И след това всичко това да бъде обработено. Тоест,
всичко това, което искаме да бъде в. Именно устойчивото потребление и производство включват икономически растеж, заедно с грижата за околната среда и използването на природните ресурси по продуктивен начин. Изменението на климата е едно от най-големите съвременни предизвикателства и влиянието на върху променя начина на живота. Давам ви кратък пример. Значи, преди 115 000 години, последния летен период, средната температура на Земята е била по-ниска само с 5 градуса, а цяла Европа е била покрита лед средно 100 метра. Само 5 градуса. В 2011 година се очаква температурата да се повиши, средната температура да се повиши с 6 градуса. Това означава летните в Ирландия да може да равнище се повиши с 7 месеца. Това означава да се светира целите модели за крайбрежност на целите. Значи, изделението на климата причинява произвеждането на огромни количества парникови газове, които затоплят нашата планета. В дългосрочен план изделението на климата по света ще доведе до местни конфликти, глад и преселване на бежанци в търсене на храна, вода и горива. Именно 21 век ще бъде века за преразпределение на ресурсите. Както и най-важното разпространението на тропическите болести на север, като маларията, което може би ще причини смъртта на общо 210 милиона души. Очаква се също изменението на климата да намали наличността на питейната вода. Факта, че в глобален план тя става все по-рядък ресурс. И според експертите до 2025 година над 3 милиарда души по света ще страдат от недостиг на питейна вода. Към момента числото е 1 милиард и 200 милиона души. И само ще вмъкна още един пример. 2005 година беше най-топлата година в тези 11 години. През 11 години. Ще дам кратък пример с 2 седмици само през август месец са умрели 37 души само от повишаването на температурите. И температурите ще се очаква да се повишават. Благодаря ви. Сега ще се представя къде.